Какво става, хора? Аз съм Boommaster Pro. Днес ще направим един клип с Пичо БГ. Да. И сега ще събираме и двамата за Crown Chest с 2 vs 2. Да, хора, записах си Clash Royale и знаете ли какво? Имам пак късмет, защото пак получи скелета на армии. Добре, аз се предложих. Айде. И сега двамата ще се събираме за Crown Chest. Пичо БГ знае Shadow Hack и затова се го копирал. До Shadow. Да. И пак Джунгъл арена, ние само на 9 арена ще бъдем. Така. Аз пускам пускам уния. Готово! Готово! Що? Зареждам Bomb Tower, хора. Знам, Bomb Tower, да знаете, малко е полезен. Да, знам. Полезен е за когато ти пускат балон. Да. И ти да пускаш мускетарите и арчери. Така, рейдж. Ужас! Да, нищо не направи. Ма ако останаме на малко живот, знаеш колко зле ще стане. Ай, пущи се чайен скелет, бе. Защо ти колата? Добре, че не го пусти по страната на Baby Dragon. Кана гледат! Чат! Защо им колата, хора? Готово. Не! Оу! За кого го метна? Откъде да? Не знаех, че ще пусти бомба. Не бой се. Скамойча. Скамойча! Продать скелетон. Не, айде за нищо. Не! Продать скелетон, веднага не ще се го използва. И другите хора ще кажат, че когато... Хайде, пусти. Но те имат много така за контратака, бе. А, така. Да, е това принц. Утри! Арчери. Мале, къде ги пустих? Уич! Давай, аз ги разсейвам. Сейвам ги! Това трябва бавно. Ходи! Найс! Който бе идва. Сега ви стрелите, сега не е момента. Аре, бе! Мама ти хлюст! Край! Хора, ние сме прота! Прота сме! Сигурно. Хора, ние сме прота! Аде! О, още две и събирам и Crown Chest. Значи не трябва да убием само двете коли. Добре, да. Да. Yes, anyway. О, бека спорим, чао. Така са нерви, за какво са нерви, бе? Добре, да почвам. Това по-добре. Ужас, валкирията! Аз съм радването да не използвам. Ти поем Giant Skeleton валкирията. Ти още много мразиш. И Инферно да ти пущат много мрази, нали? Да. Това е най-гадно. Айде, мрете! Арчерите и сме на про. Ние пак ще победим така. Да, Так, motherfucker. Така, марафака. Така, маранук.
пусти принца, бе! О, Дали ще вземем колата? вземи колата, бе! Ама ние взехме 3 корени все пак. Идиот. Никакъв съм да... Добре хора, сега той ще отвори... Сме готови да отворим и двамата часовете. Човек, защо и ти не снимаше, бе? Няма нищо, айде. Добре, започваме по едно. Готови сме. Да. Колко голд на него? Той! О, на мене... 267, Добре, давай. 241. И на мене 2. И пека? Гоблини. Една Номер мускетарка? Кнайт. 8 гоблина и... На тебе стрели. На мен арчер. На На мен тебе Giant. Giant. Окей. Хора, имам Това си ще бъде. огромен късмет, защото имам мини пека. И ще сложи в къстето си определено нещо. И къде да ги сложа? На найта. Арчерите? Може и на рицар. Арчерите. Кнайте малко ще... Добре, ще Не бе, почваме. не, за какво на... Не бе, за какво на арчерите, бе? Помагат ми за балон. Само да си ги апгрейдя. Мъртвите са до някъде си имам. Хора, ето, тук си купих, ма без скелетен армия, само уич си го купих. Скелетен армия му се падна от един принцип. Добре хора, Сега, къде да преместя арчерите, бе? На бомбара. Добре, то бомбара не е толкова силен. Да. Добре хора, айде. Хора, тък му сега си ги изтеглих, да... Давай. Пак ли ще играем? Да? Окей. Добре, събрахме си това. Краун честовете. О, чакай! О, не, и ти не можеш. Добре, айде. Да видим. Ма, кога ще има клан чест? Не знам след един ден и 15 часа. Значи след 2 дена. Да, ама нали в този клан ще седиш. И ще събираме двамата. О, седма арена. Роял арена. Добре, аз започвам с това за вардене. Достъп. О, пизи. Пизи. О! Аз съм прото. Гоблин. Прото. Готов съм на арчерите и мускетар. Giant е левел 1, ще поведлявам. Майко, да ти шибаме! Там преди това да си Единствено целех само арчери. Не Не бе! Тук набери пеката, бе! Има твърда бомби и помага. Още един път. Скелетън армия. Тома иска да въдим, че не твърда. Иска да въдим, бе. Или... Не. Въдим. Като гледаш, спреми скелетън армия. Чакай, аз ще бистрите. Добре, фалширам. И аз съм прото. Не съм прото. Мога да върна. Стой! Пази нещо да е. Я това бейби драгона. От аз съм с мускетар. Да, да. Чай да ти откуват. Пусна фаербола, не искам да го правя ден. Добре. И сега пускам мини пеката. Ама ти, скелето нам е бързо от образ. Добре, не си записа. Сега. Мама ти! Мама ти! Мама ти! Зелени, копите на зелени. Тук пускам мич.
Опа! О, да, хора, това печелим я. Тук много ясно, че сме челиме, защото сме прота! I am the one, no one, no one, so don't Ние you сме sweet the one, seven бе. the sun. О, какъв ще спечели. Колко минути са на епизода? Това беше всичко от този клип. Хора. Надявам се този... Чакай, ако искаш си дай. Не, бе! За... Добре. Ако е така, това беше всичко от този клип. Надявам се този първи епизод от Clash Royale и Пича БГ да ви е харесал. Ако е така, харесал се, не забравяйте да ставате по едно коментар, И сме големи прота. Да. И да се абонирате за моя канал. Благодаря, че гледахте. Ще се видим до следващия клип. Бай! Бай!